Гледаме включване на живо в BTV новините на репортерката Миролюба Бенатова. В миролюбивия протест са се включили хора, които останалите протестиращи определят като провокатори. Тук що дойдоха една група яки момчета, които не е ясно откъде се появиха. Откъде дойдоха и защо? Трябва и да не е изпратил някой. Защо се криете? Казват, че сте провокатори. Защото имам право. Хората казват, че сте провокатори. Кой искате да мисля да Национално движение Свобода? Кажете. Кажете, какво ви води тук? Наистина са съмнителни, Мария. Някак не се вписват в общата картинка. В крайна сметка, след като хората ги освиркаха и камерите се обърнаха към тях, яките момчета се измъкнаха. Останаха само тези двама души, които бяха сред тях. Децата си неясно защо. Кого манипулирате, госпожа? Ние сме Национално движение Свобода. Национално движение Свобода сме. Тези момчета може би са били членови някакви. Защо се крият? Са симпатизанти, не знам откъде, на къде. Ясно, някакви членове и може би симпатизанти на Национално движение Свобода мирно и кротко си протестират. Интересно, защо тогава, след като ги разпознаха като провокатори, моментално изчезнаха? Тези двамата също бяха определени като провокатори, Румене, но те отричат, като си служат с доста познати фрази, използвани от една друга партия. И вашата телевизия, кой ви е плаща? Момчетата нека се представят. Вие на кого сте подлоги? В крайна сметка се стигна до намесата на полицията и под възгласи провокатори и довиждане тези две лица бяха изведени от протеста. И докато протестиращите аплодираха работата на полицията в този случай, на другия ден от TV7 потърсиха сметка за действията й и дадоха думата на посочените от гражданите провокатори. Ето ги лицата на Национално движение Свобода, на които само TV7 дадоха думата, за да опитат да се оправдаят. Човекът в ляво е Бисер Миланов, а вдясно председателя на движението Йордан Бонев. Ето как те са видели нещата. Някаква медия подгони протестиращите, така имаше някакви момчета тук, почна да им задава някакви въпроси, дали са били платени, така зад нас се намираха. Ние казахме, може ли да наснимате нас, тъй като нас не излъчват доста често. Искали сте медийно внимание? Искахме медийно внимание. Честито, господа! Сега имате пълно медийно внимание. Само доколкото виждам, само вашата медия излъчва какво се случва в тази държава. TV7 явно е любимата медия на господин Миланов и господин Бонев. Видяхме Бисер Миланов на турнето България без цензура в Русе, където той смело защити Николай Бареков от възрастна пенсионерка. Вие, като многострадална Геновева, казахте, че ще очаквате да го убиват да такова тълно. Вие прииграхте. Честно ви казвам. Може да просто прииграхте. Същите господа открихме пред камерата на TV7 и в Благоевград. Не искаме нашите промени в Конституцията, закона избуня и промените в НПК и лустрацията да бъдат вкарани. Да има кабинет, още гледни точки, моля те, искаме да призовем. Дай ми още една гледна точка, защото всички са там на живо. Давам още една гледна точка, нямаме време за това, после ще предаваме митинга. Още една гледна точка от Национално движение Свобода. Тази друга гледна точка май си е същата гледна точка. Аз само не мога да разбера. Национално движение Свобода с екипите на TV7 ли пътуват или просто им съвпадат интересите по места? Не знам, Румене, но същите хора бяха на финалните дебати България избира без цензура и в София. Дори на последния ред, но с познатото вече рае. Рамо до рамо. С погледи вперени в Николай Бареков. Може би го пазят от нападки, Румене. Тук, виж, отново се появил някой платен недоброжелател. Вие прииграхте. Честно ви казвам. Може да просто прииграхте. Или пък упражняват граждански контрол, Мария. Преди дни ги видяхме и на срещата на премиера Орешарски с представители на протестиращите в новините на Нова. Доста преди да бъде изведен от полицията на сегашните протести, председателя на Национално движение Свобода Йордан Бонев се представяше по друг начин. Ето как той се опита да се вмъкне сред протестиращите в Русе още през месец февруари тази година. Здравейте, казвам се Йордан Бонев и съм един от съставителите на Народно движение Баста. Сега пак Баста. Какво стана с Национално движение Свобода? Колкото повече, толкова повече, Мария. Важното е движение да има. Още тогава хората наоколо заподозряха нещо нередно в подбудите на господин Бонев. От момент корекция тук, този
човек не участва в нашите срещи за организиране на... Чакайте малко. Те са легитимни. Той си са легитимни в Сливен, да знаете. Казвам ви го с чисто сърце. Тези колони са легитимни. Ето го провокатора, къде. Още преди да бъде обявен за провокатор обаче и много преди основаването на всички движения, в които участва, Йордан Бонев е бил и другаде. Другари, другарки, добър ден. Аз се казвам Йордан Бонев и съм нов член на младежката организация. Коя ли е тази младежка организация, в която си говорят на другари и другарки, Румене? Ей, Мария, значи никакво медийно внимание не осигуряваше господин Бонев. Тихо, слушай си и записвай. Социализма дава на всички работа. Това е самата идея на социализма. Ако ние малки повярваме, че може да променим нещо, трябва да вярваме и задължи, защото ми повярвайки до година, ние ще спечелим изборите. Самата истинска същност е социалистическата политика. Леле, Румба, какъв идеалист излезе Йордан Бонев. Само се чудя какво ли правеше с тези свои възгледи на протест срещу правителството на БСП. Или като представител на протестиращите при премиерът Орешарски. На мен друго ми е по-интересно. Какво правят двамата лидери на въпросното национално движение Свобода на тези любителски кадри с Николай Бареков в Русе малко преди ефира на България избира без цензура? Виждаме изпълнителният директор на TV7 и News 7, обграден от групичка от 20 на души. Вдясно на екрана изкачат отново познатите ни вече лица и раета. Расти! Сякаш наблюдавам някакъв инструктаж, Мария. Да не са част от екипа на предаването? Нещо оператори, озвучители или пък сценаристи? Доста интересни озвучители ще са лидери на едно-две движения и членове на младежкото БСП. Не знам дали е от озвучителите, но за съжаление тези кадри са без звук. Можем само да предполагаме какво си говорят или по-точно какво им говори Бареков. Оп, видя, че ги снимат. Дали ще се притеснят? Леле, как се обърнаха всички, май не им хареса, че някой ги снима точно в този момент. Дамата в синьо им даде знак да се преместят на по-скришно, но те не я послушаха. Явно няма какво да крият. Или поне искат да изглеждат така. В крайна сметка Бареков обсъди още малко сценария с вероятните сценаристи и всички си отидоха по живо, по здраво. В началото като публика на TV7, по-късно като участници в TV7. И накрая на протест. Ние ще продължим да следим внимателно движенията на всички тези движения, а вие ги снимайте и ни ги изпращате, за да ги види цяла България.